Творческа личност. Идеи много. Куп сюжети, но все от другите са взети. Когато няма откъде, дори от себе си краде. Хуморът. Гладен няма да разсмее, сит не ще го проумее. Оптимистично за сатирата. Щом се избираме сърцеми, ще има и за нея теми. Преса. Тя органът е на общественото мнение, за този и за онзи да създава мнение. Показност. Книгата голяма, автора го няма. Свободното слово. По въпроса за печата, словото се запечата. И днешната ни преса е турена под преса. Плевел. В кръга литературен израсна като бурен. Писание. Всичко писано остава, но дали за нещо става. Периоди. Щом са тъпи времената, остри са ни писмената. Предговор. Започва с него уж интригата, дано да не засенчи книгата.